аз имам конкретна причина. Преди да започна образованието си в SoftUni, се занимавах с математическо моделиране и оптимизация на процеси, статистика главно, и но обикновените статистически пакети не съдържаха необходимите неща, които са ми нужни за работата. Трябваше да програмирам сама, не бях много добре. Реших чисто да наваксам съзнанията, но постъпила веднъж в SoftUni, се зарибих, така да се каже. И оттам нататък всичко си тръгна както си трябва, смених си и професията. Това е. Ами, мога да им дам единствен съвет, да са мотивирани и да следват мечтите си. Всичко идва от само себе си. Голяма част тук се занимавам с фронтенд и бекенд и всичко, което съм научила, ми влиза в употреба.